Излезна току-що и новия Brawl Pass. Има това. Това е като Спонж Боба. Същото май. Какво? Някакъв спайк? Някой извънземно минава и чупи това. Нещо получих безплатно. 30 кредит. Ама че зарежда. Главно. Пренатоварват със сървърите, целия свят влиза в Brawl Stars. И вие влизайте. Така. Имаме първи ден 12 пици. И ще получим безплатен скин. Какво? Колко пици са? 24. Колко пици са това, бе? И някакъв скин на Бъз Лайтър. Сега ще го правим. Не. Това задължително трябва да го правим. Айде, зареждай. В игра ще ми търсиш, бе. В игра ще ми търси. Ме остакса. Така. Пинове нямам. Като скин. Това... Чакай, забелязахте ли, че? Като го убивам, се появява едно такова. Силно. Някакъв огън нещо се появява. Добре, супер, къде? Това като Бъз Лайтъра. Оня, режимът с запазването. Това е много яко. Не. Така изпробвах скина. Беше много як направо. Това е Бъз Лайтър. Това е Бъз... Какво? Вижте какво се появи тука. Joining. Там дръбъра. Вече почваме събитията 2 срещу 2. Не знам какво да очаквам, хора. Аз вече започвам с нетърпение. Четирима срещу... Айде, Brawl Stars, зареждай. Така направихме първата ни победа. Защо винаги са почнали преди аз да влезна в играта? Преди малко казах, че това са безплатни купи и много ми харесва. Но какво прави моя Рико? Човек, убиха го. Айде. Идвай, Рико, че сме изостанали. Та Ника много ма дразни. Махи са, дай не. Това няма да го загубим. Няма да позволя. Рико, ти внимавай, какво само те убиват? Хайде, Дайнамайт, приближи се. Махи са, Нита. Айде, убихе! Моите капани няма да ви пускам в зоната! Хора, вече почна епично да става. Така, Рико, браво! Така, движим се заедно. Айде! Убиваме ги всичките! Това са безплатни купи. Айде! Просто жалко ми е за тях. Не ми е жалко, изобщо не ми пука. Чакай! Не! Да ги оставим! Те нищо няма да ни направят. Какво? Какво овертайм? Това не го очаквах. Тук има овертайм. Мислех си, че е същото като в сейфа. Хайде! Борим се! Хора, това... Не, хора! И
15 секунди! Не, ако ни настигнат! Айде! Победихме! Хора, това какъв епик беше, хора! Дай! Друга път ще значи има овертайм. Право. Не, наистина не го очаквах. О, не, Бъз Лайтък. Сила, то Бъз Лайтък не ви ли омръзна? Хора, пишете в коментарите, омръзна ли ви това Бъз Лайтък или не? На мен лично, да. Аз за сега не ни върви добре. И то много зле. Много зле ни върви. Добре. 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 Не е добре. Не е добре. Как те убиха? Кокдилиус, Кокдилиус! Така. Много са лесните. Сега ще ми идват от двете страни. Бъзлателя много ма дразни. Бъзлателя е лесен. Важното е спайка. Ние ги трепем! Трепем ги, хора! Трепем ги! Е, това са безплатни купи. Безплатни купи! Хора, това са безплатни купи, разбирате ли? Разбирате ли? Това са безплатни купи! Минах квест за пица? Минаваш квестове и получаваш пица? Трябва да си купя нещо. Не, трябва да си ги изкакча. Трябва да си купя нещо. Я да видя какви квестове имам. Да, наистина! Получавам пица за квестове. Аз ще отключа Байрон днеска. Остава ми много малко добро опаса. Това какво е? Това е хокей на лед! Е, не, човек. Хокей на лед. Сега ще играм хокей на лед в Brawl Stars. И пак двама срещу двама. Със всеки апдейт Brawl Stars повече ме удивлява и повече. Това като футбола, обаче, като се удари в стената, рикошетва. Трябва да се стегнем. Нещо ни убиват. Нещо почват много да ни убиват. Какво? What? Как го направи, бе? Браво, човек! Браво, е! Браво, как го направи? Как го направи то? Леон съсипва всичко. Всички моменти. Какъв беше този първи гол, човек? Какво? Карахме 2 гола, защо? Тук трябва да вкарваме повече от 2 гола? Не, това е мечта. Това е мечта. Чу да се ядосам. Сега само да ми видите лицето. Право нямам думи.
Това минава по цялата карта минава. И във вратите. По целия мап минава. И във вратите, във вратите. Във вратите. Най-много ми харесва, че трябва да вкараме 3 гола. 3 гола. Тъмън, ако ни вкара 2, ние ще имаме още шанс. Тъмън, ако ни вкарат 2 гола, те ще трябва да вкарат още един и ще имаме шанс да им вкараме на тях 3 гола и те напред. Това е математика, хора. Това е математика. Тук, това е буквално математика, буквално. Това е математика. Трябва да прецениш, като те прати стената там, на къде ще фръкне. Да, именно това имах предвид. И трети гол. Добре, трети гол е. Това беше много лесно. Това е много лесно. Аз съм шокиран. Всичко очаквах, но не и това. Айде. О, не. Не. Това само не е на добре. Не е много добре това. Защото има това. Онова с планетите славата. Какво? Абе, ние така ще вкараме. Ние така може и 10 гола да вкараме, бе. Ние така и 10 гола може да вкараме. Не съм прав, какво ще стане, ако го изстрелям? Ако го изстрелям, това са супера ми. Ей, сега ще видим. Това гол ли е? Не е гол. Не! Опасно! Ей, сега ще пробвам какво ще стане, ако го със супера го изстрелям. Какво направи? Каквото поне ще направи? Как може? Квеста! Обаче това голяма глупост направи. Няма. Ей, сега този път ще го правим. Какво ще стане, ако го изстрелям със супера? Това направо може да фръкне чак до... Не знам. Чакай! Не. Всичко е част от плана. Всичко е част от плана. Ей! Той ми съсипа всичко, мога да се отбогни. Спасих. Касилиас! Правим Касилиас. О, не. Бузлайтера не ми харесва. Наистина днеска имаме късмет. Днеска имаме късмет наистина. Хващам. Добре, този път не ни тръгна. Не чак толкова. Важното е са отборник, хора. Важното е са отборник, разбирате ли? Защото е двама срещу двама. Стига бе, то Бъз Лайтър не види омръзна. Спрете! Така продължаваме да си изпълнят тъпия... Да си изпълнят този гаден квест. С 8 победи. Що да се ядосам? Това е по план. Всичко е по план. Easy game! Не!
хващай! Така. Сигма, бо! Не! Дай ми! Емс, дай ми! Не, тя... Това е много лесно, Айде! Въря, хвани! А то кис... Хора! Това не ли е съдба? Легендари! Не знам днес е късметрийски ден. Не знам. Легендари! Какво ще ми се падне? Айде, легендари! Дай ми нещо хубаво. Какво? Така. Не, с отворени ще го отварям по-добре. Падна ми са хайпах чахч! Много ясно знае Brawl Stars, че искам кит. Просто ще промълча, добре. Така, много ми харесва това с хокея, продължавам да го играя. Много ми харесва. Това е много хубаво. Препоръчвам ви го, трябва да го пробвате. А за тези, които нямат Brawl Stars, да знаете много. Така, това не е гол. Не! Това беше опасно. Какво? Чакай! Не в моите врати! Добре, това пак ще го хвана. Тук важното е да прецениш. На малко демидж мисъл. Не, вратите ни са празни. Не трябва. Добре, какво толкова един? Трябва да вкарат още два. Така. Вече е притеснително. Не. Притеснително. Не. Сега, ако това не беше гол, ако не беше гол направо, не знам какво щяхме да правим. А те са много лесни. Кой е това? Не го знам, но ще го лайкна. И... изпълних си квеста, айде! 6 лева наведнъж ми отвори. Така. Байрана. Най-важното да включим нов герой днеска. Това е по план. Всичко е по план. Easy game! Не! Емс, хващай! Така. Сигма, бо! Така сега. Тук ако няма легендари. Направо отивам и пиша на Supercell. Звънкам на Supercell. Епик. Някакъв скин можеше да ми се падне, но... добре. Какъв рех? Така, само...
Колко ми остава за баря на 71 джема? Какви са 71 джема? Имам 17. Така, хора. Падна ми се от чакч и също пробвах мипъл и ще излезе след 21 часа и няколко си минути. Очаквайте видео. Ще ставам рано. Очаквайте видео. Така. Така вече сме царете на мапа. Не, робот. Не само имен. Не имен. Хора, сега ще ви покажа един трик, как бързо и лесно да убиете робота. Значи, ако не ви пречат такива като този, значи отивате там, минавате през дима, заобикаляте от другата страна и робота тръгва след вас и той вместо да върви нормално, той точно ще се такова допира до стената. Така ще прави. Така и той ще го демджва димът и ще го убие. И ще го атакувате през това време и ще го убиете. Аз ще направя вече. Това как се викаше? Мастери, трето ниво. И ще получат, ама ще събера за Байрон днеска. И ще тества. И ще играя с новия герой. Безплатни купчета. О, не. Мохтис, видяхте. И така, хора, ако сте гледали до тази част от видеото, напишете в коментарите думата Диня. Не. Та Уидъл. Дрази ма. Така, крим се от робота. Не идвай при мен. Се робота ми. Абе, тя обиди го робота. Не! Тя бяга от него. Така, получих кредити, които няма да ги върна. Хора, също сега забелязах, че... Къде беше? Че има и баскетбол, но... Какво? Как влезнах в баскетбол събитието? То го няма? Айде! Разкрих. Какво е? Някакви билети на ракети. Някакви билети пак. Ракети, де пак ще трябва да събираме за нещо. Горе за нашия клуб е... Ще мисля, че ще направим много победи. Пак трябва някакви билети да имам. Така отново. Стар дроп. Какъв рер? Буквално... То това не си заслужава 95 пици. Мипъл. Нов герой. Това беше видеото, хора. Айде, чао!
Чакайте ново! Току-що мина сезона и сега се отворя бокса! Бокса за 1000 купи! Така. 17 предмета! Това... Не го очаквах, току-що се случи. Блинк. Джемове. Могат да се падат и 100 джемове съм гледал. Така. Блинк. Какво е това? Байках карал! Майка му! Байках карал! Wow. Спрей.